Няма опасност за живота. Пак стреля. Стреля са. Да. Да. Ай, ай. Пак стреля. Стреля са. Да. Да, да, тоа. Тоа се да падне, ме. Ја што паја малко, бе. Тос и тос. Дай не пак това да го ми бъде. Се виждам по глупа. Тоа е добре. Експортиране са пуснати. Ми нищо какво да бъде. Ми да. Си ги зелият за долу. Да, да, да. Що си ги пуснали тъпо тях? Вече ти бяха двамата, бе? Аз се е вярвал да имат казва на фона. Точно на фона, бе? Да, да. Да, да, ти бяха двамата. Къде на фона? Вярвал да имат казва на фона на банка. Откъде си ги фоната изкрата? За които са ти изплачени? Няма опасност за живота. Пак стреля. Стреля са. Да. Да. Ай, ай.